В проектното предложение е заложено създаването на два нови дневни центъра за подкрепа на деца с увреждания и техните семейства. Предвижда се изграждането на две нови преходни жилища за деца от 15 до 18 годишна възраст, както и наблюдавано жилище за младежи от 18 до 21 годишна възраст с капацитет 4 места. Имаше един първоначален проблем с планове за извеждането на децата, настанени в трите ДДЛРГ-та, които са в Стара Загора, в преходни жилища, в общини, които са извън нашата област. Говорим за Хасково и за Бургас. Това не е добре за децата, тъй като в момента върви учебна година. Основната част от тях са от Стара Загора. Те са в възрасти 8, 9, 10, 11, 12 клас. След което, след множество разговори, които бяха проведени с Дирекция социално подпомагане Стара Загора, Агенция за социално подпомагане София и Министерство на труда и социалната политика, и след среща на място в петък с тук в Стара Загора с заместник изпълнителния директор на Агенция за социално подпомагане, се достигна до този вариант, който всъщност са резултати двете предложения, които се внасят в момента на сесия. Едното е за създаването на център за настаняване от семейен тип за деца и младежи без увреждания, който ще бъде базиран на сградата на, в сградата на действащия към момента дом Мария Терезия. Капацитета на този център ще бъде 15 деца, толкова е по методика максимален капацитет на тази услуга. А второто предложение е решението на Общинския съвет след издадените заповеди от изпълнителния директор, които са цитирани в предложението, за закриване на трите дома – дом Мария Терезия, дом Чулфано Попова и дом Българка, които всъщност по действащия закон за социалното подпомагане трябва да бъдат закрити до края на 2020 година. По време на последното за тази година заседание на местния парламент беше гласувано създаването на център за настаняване от семейен тип за деца и младежи без увреждания. Той ще се намира на улица Димитър Караджов, номер 2, а капацитетът му ще бъде 15 места за деца и младежи на възраст до 18-20 години. След това одобрение беше гласувано и закриването на домовете Мария Терезия, Теофано Попова и Българка, намиращи се в Стара Загора. Общинските съветници подкрепиха възможността Община Стара Загора да кандидатства с два проекта към Министерството на труда и социалната политика. Първото е за ремонт на къща-музей Градски бит 19 век и реставрация, реконструкция и възвръщане на естетическата стойност на стенописите в музея на стойност близо 128 000 лева. Второто проектно предложение е за ремонт на дворното пространство на детска ясла Боровец, което е на стойност 240 000 лева.